Приятна изненада подготвиха от областната структура на ДПС за кмета на община Русе Пламен Стоилов, областният управител Венцислав Калчев и за техните заместници. Навръх коледните и новогодишните празници, народният представител от Движение за права и свободи Ферихан Ахмедова събра управляващи и журналисти на последната за тази година среща. Идеята бе в неофициална обстановка да направим равносметка за изминаващата година и да разменим благопожелания за идващата 2014. Каква бе изненадата за присъстващите, чуйте в следващия материал. Първа година, скупини, мети, масло, руйно, вино, на овчари, злато, буйно, класна нива да налее, плод градина да озрее, сурва родина, весела година. След наричанията за здраве и берекет на малкото сурвакарче бе поднесена кошница с новогодишни късмети, а кметът Пламен Стоилов използва възможността да благодари на присъстващите народни представители за съвместната им работа през цялата година.